Щахнах. Вечер от 3 часа до 7 часа сутринта. Напас голяма. Ей, бабата и тя, всичките ги страх от ромите. Страшна работа е. Ръководството на държавата малко да ги посплаши и да разберат, че освен права, те имат и задължения в тая държава. Ние не сме виновни, бе, човек. И нашите мъже, като чиха там, викат и лад, идват на страма долу, да се разбират като хора, нали? Да, и какво стана? И те, българите, скочат на бой. И това беше и почаха да сува. Подбудите са хулигански, следствие на по-голямото количество алкохол, което са изпили, е било така повода да стане това спречка между тях и после да прерасне в сбиване. Няма телесни повреди, няма сериозни телесни повреди, така че няма нищо обезпокоително към настоящия момент.